Чакай сега, как се така? Аз не съм нагласила по продуктите, за които ще говоря. Водичка някой иска ли? Искаш ли да? Не. И тук е за томбулата. Значи, здравейте на всички в TikTok. Сега предаваме на живо. Това е нашата презентация и сме подготвили за всички участници в презентацията томбула. Да се напишете имената. Така предаваме. И ще ги пуснем после в една купа. Ние обаче нещо славея. Презентация, па не сме са... Ох, тя не мрази без да кажем името. Що? Пускай. Чакай да поканя жената, защото тя отвънка. Нищо да я кажа, жената. Чай да се ще за малко. Как се сгубя? Искам да кажа, добре дошли на всички в нашия сервизен център, официален бутик за красота и здраве на Тианде в град Казанлък. Да се представя, аз съм Нели Вангиева, имам стаж в компанията вече повече от 12 години. Смятам, че съм специалист, консултант по продуктите на Тианде. Благодаря на всички вас, които сте тук при нас. Тук вече 12 години аз съм в света на небесно съвършенство, защото Тианде в превод означава точно небесно съвършенство. И се радвам, че моята дъщеря също споделя с мен това вълшебство. Наш специален гост днес, за което съм много горда и благодарна, е госпожа Нели Павлова, лидер на компания Тианде, също с голям стаж в компанията. Брилянтен директор. Тя е лидера на България и за Централна и Източна Европа. А също и за Европа, защото Тианде няма граници. Така, виждам, че малко наместите се за кой както е удобно. Искам да ви попитам един въпрос, първо да задам. Обичате ли да получавате подаръци? Да. Ние за всеки, който за първи път се довозим до нашите продукти или пък така ни е дошъл на гости, сме подготвили един подарък. Това е нашата спа процедура. Тя се казва нежно докосване. Тя се прави в 3 стъпки. Пилинг, соли и крем за тяло. И понеже говорих за Китай и защо името е в превод от китайски така означава, пропуснах да кажа, много се вълнувам. Отдавна не съм правила презентация на живо, но съм голям майстор в това нещо, да знаете. Всички продукти са по рецепти на древни тибетски и китайски лечители и използват рецептурата на тибетската медицина. И съответно следват философията на тибетската медицина. Тук много интересно, малко по-късно ще си говорим как един продукт може да бъде полезен за различни части. Има едно основно действие, а оттам може да бъде полезен за при други проблеми или за красота и така нататък. И започваме с пилинга. Пилинга маха до 3 слоя мъртви клетки от тялото, като нашия пилинг, тези от вас, които го знаят, той ги маха отвътре навънка, на база плодови киселини, не дразни кожата на лицето. И сега вече тук намесваме китайската медицина и енергиите. Винаги, когато слагате нещо, сега лявата ръка се вземаме,
Тук има една точка, която аз така и не научих на китайски, но на български в превод означава точката на удоволствието. Намерете си я. Така. Усетихте я, нали? Тук, поставяйки нещо, аз ви съветвам, че и дори когато и околочен крем дори да се слагате, първо нанесете тук да активирате тази точка и тогава нанасяйте по лицето или където и да е. Защото тук, активирайки тази точка, ние даваме сигнал на мозъка, той на цялото тяло, че ние ще правим нещо хубаво с него. И защо на лявата ръка? Защото енергията тече от ляво надясно. И така сега, дайте си левите ръце. Тук операторки. В момента използваме пилинг с грозди. Моята точка се опитва дори. Да, това са енергийните точки, под това се определят, се разбира, че са... Айде на Надята, лявата ръка. Служи го и тук, после ще си ги пуснете, ще си ги напишете. На Габи после. Чакай. И така, с масажни движения усещате как започва да пада, нали така? Почна ли да пада? Активира ли се? Китайците казват, че когато си правим пилинг, от нас се отива старостта, защото падат мъртвите клетки. Този пилинг, нанасяйки го на лицето, той... ще махна очилата, защото така по-хубаво не виждам. Аз като кумчо-вълчо. Нанасяйки го на лицето, той намаля, едно, че освежава кожата ни, както казах, маха до 3 слоя мъртви клетки. Той намаля видимата дълбочина на бръчките. А също така, при младите момичета, всички знаем, че кожата се регенерира на всеки 28 дни. При младите момичета мъртвите клетки веднага падат. Затова тяхните лица са такива свежи, красиви. А при нас, възрастните, вече след 35-та година падат на 35-я, на 45-я ден и така нататък. И се получава едно наслагване на мъртви клетки в нашата кожа и тя започва, не може да диша, не може да приема активните съставки. Пилинга за суха кожа е препоръчително да се прави минимум на 10 дни веднъж или даже най-добре препоръчително е на 2 седмици. За мазна кожа може да се прави 2 пъти в седмицата. Прави се винаги вечер, защото вече новата кожа не е добре директно да се излага след това на слънце. И така, почистили кожата. Аз ще отворя един нов. Това е моя любимия. И в момента защо го показвам? Защото в момента е една промоция до края на месец май. Има допълнителна отстъпка. Почистили кожата, ние трябва да я подхраним. Храним с тези спа соли. В случая, вижте, имаме зелен чай, имаме с соли от мъртво море, имаме и праскова. Тези соли действат при студова алергия. Много така беше, защото правих преди презентации в Испания и съм се научила урока. При студова алергия, при болки, вставите антицелулитната и т.н. И си карам, обаче въобще не се усещам, че в Испания, където температурите там, където бях, не пада под 20 градуса, нали? Как ще имат хората студова алергия? Ама аз нали си го знам така. В момента, в който го казах, действат антицелулитно, особено тези с грейпфрута. И така. Някакви други резултати през 3, някакви... Елена нещо да сподели за солите, тези, които сте ги ползвали. Солите освежават организма. Аз ги използвам като душ гел. Особено лятно време. Имам една Виолета Джурова в Рядна. В началото имаше солова бандула, тя пък специално винаги след работа си правеше ние на тия плинк не сложихме. масаж с тази сол и тя им действаше просто с това. Дай да се държа. Тук моите асистентки в... Не съм бе, ето ги асистентките. Чакайте да се... Няма да се обръщам към камерата. На пауза съм го направила. Отиди набързо да се измиш, да може да държиш телефона, така да ме виждате.
опита да обърна камерата. И госпожа Нели Павлова също предава на живо в VIP Team. Имаме група VIP Team Нели Павлова се казва. И така, тук вече с бавни движения нанасяме. Благодаря на всички, които сте в лайфа. Диди, здрасти, Диди! Следващия път сме и при вас. И така, сега вече, понеже концентрацията на сол в продукта, това е най-бързият начин за детоксикиране на кожата. Кожата, знаете, че е най-големият ни орган. И как се случва това чрез солите? Концентрацията на сол в продукта е много по-голяма от концентрацията на сол в нашите клетки. И правейки тази процедура, солите извличат негативната информация от клетките и почистват. Тези соли, сега като питах за някакви резултати, тези соли по време на COVID-пандемията, когато много хора ползваха ръкавици, дезинфектанти, налагаше се едно постоянно миене на ръцете, кожата им беше много загрубяла, даже болна с рани. Благодарение на тези соли, те много бързо възстановиха ръцете си. Също препоръчвам и на мъжете, пък това е на мъжете, особено тези, които работят навън, с автомобили, ръцете им постоянно са изложени на лоши атмосферни влияния. Те усетят ли тези соли и веднага си купуват и бързо се възстановяват ръцете. Сега трябва тази лоша информация, която са я взели солите, да я изчистим и заповядайте да се измиете ръцете, да отиде в канализацията, да не стои на вас. Давай. Тук има хартия. Ще направим опашка. Взимайте и се вършете. Сушите ли се ръцете? Изчакваме малко. Има ли хора в лайфа? Здравейте! Благодаря ви. Сега ще ми споделите. Докато изчакваме другите, използваме крем за ръце, с който запечатваме процедурата. И искам една по една да споделите усещането. Как се чувствате ръцете? Ще започна. Цвета, как се чувстваш ръцете? Като набегани са, мекички, гладки, много приятно. Точно. И все едно станаха и по-бели. Цвета. Да. Добре. Да, благодаря.
Айде тук на асистентката. И на нея, и на теб да сложим. Как се усещаш? Разлявата ръка? Ще да нещо. Самите соли до сега аз съм правила може би над 10 000 спа процедури. Нали, не знам дали това ви се вярва, но е така. Съжалявам, че госпожа Нели Павлова ни е учила да си водим статистика, ама ние в един момент, като си повярваме много и спираме това да го правим. Съм направила над 10 000 процедури. До сега най-много на 2 човека да ме е дало някаква алергична реакция. Но в случая, примерно, когато се появи зачервяване, тук защото видях на една госпожа, че има зачервяване, нали, появява се едно такова зачервяване и аз казвам на клиентите, питам ги, нали, казвам им, такова зачервяване се получава или когато имате студова алергия, или някакви проблеми с ставичките. И те казват, да, нали, те ми са ми го казали предварително, да, аз имам артритни проблеми, да, аз имам студова алергия. Имам една клиентка, която тя е с ревматоиден артрит и тя не можеше да си свива ръцете. Нищо не можеше да работи в къщи, дъщеря и домакинстваше, мъже също. Още на първата процедура ни бяхме на гости с моя братовчетка. Докато се приберем, тя веднага ни звъни, бях в съседни квартали на София. Донесете ми от тези соли, аз вече си мърдам ръцете. Вие как се усещате ръцете? Усещате ли ги по-леки? Тази процедура спокойно може да се прави на цяло тяло. Пак казвам, пилинга веднъж седмично, солите всеки ден може, с изключение на глава. И крема за ръце сутрин и вечер. Това, което, нали, ръцете ни, вижте колко бързо ни се отблагодаряват. Те са, може би, органите, за които най-малко мислим и им обръщаме внимание, ръцете и краката, а те постоянно ни вършат някаква работа. Така ли е? Бихте ли си препоръчали тази спа процедура и на други ваши приятели? На 1000%. Да. Милион процента. Първо, аз така много ви се радвам, как, нали, ви наблюдавам как си галите ръцете. И за мен, когато за първи път така ми я направиха, аз цял ден така се галих. Кажете ми какво искате сега въпрос, какво искате да правите с тези ръце? Срам да кажа. Не се виждате, няма кой да ви види, споделете. Не, наистина са много мекички, приятни. То все е точно като на бебенце кожата. Пък не забравям, че солите премахват за негативната енергия. Това точно на четвъртите стеня. Така че става 2-3 в едно, много в едно. Така е, когато така се усети, че аз нещо не съм в кондиция и така ми предстоят срещи, направя се спа. А пък най-ми е хубаво, когато отида на някой, ти си ми правил спа процедура. Да, ама мен да зарежда, нали, усмивките и Елена, нали, помниш, когато напитаха какво работите, дава ми усмивки, защото ние с тази спа процедура получаваме много усмивки, а пък и вечер, когато усетя някаква умора такава по-силна, нали, с тези соли аз се възстановявам и съня е много по-спокоен. И сега искам да дам думата на госпожа Нели Павлова да обяви. От утре имаме едни специални акции. И искам в нашата компания от няколко месеца, има една кампания, освен тези акции, които имаме на всеки 2 месеца, имаме извънредни. И имаме удоволствието от утре да започнат и новите акции. И искам да дам думата на госпожа Нели Павлова. Много ми е приятно, че съм казала. Много време не сме правили такава жива презентация, но миналата седмица бях цяла седмица в Македония и там в 3 огромни малки градове бяха пълни огромни зали.
И решихме, че в България почваме. Това, което го правихме преди 10 години, сега го започваме абсолютно. 12 години ще стане Тианде в България. Няколко думички ще кажа за себе си, защо взех тази възможност, защото аз съм човек, който се занимава с бизнес от дълги години, 30-та година съм в бизнеса, но, как да ви кажа, никога не съм се занимавала с козметика. Търсих нещо, което хората да го харесват, да реагират с усмивка и сами да ходят в магазина и да си купуват. Даваш една информация и после пускаш информацията да върви по мрежата. За мен беше много важно да има доволни клиенти, да има клиенти, които сега и веднага усещат резултата и да има продукти, които ги няма никога. И когато започнах да изучавам продукцията на Тианде, значи изучила съм 2-3 продукта, просто реагирах веднага, защото тибетска козметика и тибетски продукти за здраве почти никъде не видях, никъде не намерих. Колкото и да питах по магазините, имате ли тибетска козметика? Не. Имате ли тибетски привръзки? Не. Имаше много хора, които започнаха да ми звънят за привръзките още първия месец, когато започнахме да работим и казват, това е нещо, което ги има само в Китай. Това са продукти, които са уникални, с билки, с аниони вътре. И започнаха да получават резултати. Няма да забравя на една презентация, една от първите ни презентации в Велинград, една дама, която е лекар, си купи привръзки веднага. Тя е гинеколог, лекар и гинеколог. На втората презентация тя беше събрала 20 човека, нейни колеги, и ме помоли да дойде да презентирам привръзките. И когато отидох и казвам, защо решихте, че трябва да чуят всички хора? И тя казва, аз лично за себе си, която съм лекар от толкова много години, има гинекологичен проблем, който не можах да го реша. Затворих. Да. Има гинекологичен проблем, който не можех да разреша самата аз с трябваше интервенция. Започнах просто така да ползвам, да видя какво ще ми помогне, дали ще ми помогнат те. И казвам, имам уникален резултат. Просто моите колеги трябва да чуят. И това са привръзки, които примерно прекратяват един цистит на втория, третия ден. Солите за ръце, значи за мен тази процедура трябва да има всяко семейство. Потвърждавам, Нелито ми е давала, потвърждавам 100% така е. Аз си излекувах миома. Ето. Това последния време. Аз вчера купих 10, сега още 5, да. Ето, покажете дамата. Може ли да се представите, да кажете, нали, кой сте пред нас, какво работите, как... Значи медицински работник съм. Супер. Тези дапски превръзки ги сподели дъщеря ми. Супер. Тя имаше кисти, която също се оправи, се излекува от кистите. И затова реших я попитам. Заради миомата, която последствие беше доказано, че има различни лекари. И започнах точно с тези еднократните, да. Супер, това са едни от най-силните ни превръзки. В началото беше малко страшничко, че затопля, запарва, но после се приспособява човек и ти се иска още и още и още. И тази превръзка променя енергийното състояние. Имам много дами, които казват, мен вече не ме е нужна превръзка, но искам точно да ви кажа, че абсолютно съм за ползването на превръзки, на колкото е години. На 90 години тя просто ти променя енергийното състояние. Значи няма такъв продукт, който на пазара, който да сложиш, да легнеш, да спиш и ти да спиш спокойно. Нали, тази процедура, която току-що направих на ръцете, значи има 13 действия. Ама антисцелулитно, това всичко, нали, където го разказа, уникални резултати и просто единствената процедура на пазара, която за 2-3 минути можеш да изчистиш негативна енергия. Това, което ти каза. Можеш да изчистиш негативна енергия и ето ги солите. Те са няколко разновидности, но японците, ако отидеш в Япония на гости, първо трябва да минеш през банята, да свалиш всичко това, което го носиш целия ден, а ние с телефоните имаме много носим през деня си. Който 5 пъти е дигнал телефона едно, който 50 пъти го дига, просто трябва цялото тяло да се облее с солите, но една шепичка сол на цялото тяло просто абсолютно нов. Абсолютно чисто нов. И това са много от продукти. Пасти за зъби. Значи имаме един тест, който е за минута и половина и показва пастата за зъби, която я ползваш всеки ден, ако е от магазина купена, показва каква е разликата от едната и другата. Значи имахме един колега от София, който направи едно кратко видео и с това видео, мисля, че над 1000 човека за няколко месеца бяха купили тези пасти за зъби. Значи единственото нещо слабо на нашите продукти е, че не могат да говорят. Те говорят през човек.
И компанията е избрала такъв метод на предлагане на продукцията, само лична препоръка. Нали, лична препоръка имаме повече от 50-60 магазина в цяла България, но информацията се разпространява от уста на уста, от сърце до сърце. Просто много е хубаво да разказваш за нашите продукти, защото... Това е силно, защото е истинско. Когато точно минеш през човека, като ти го обяснява, е много въздействие. Абсолютно, съгласна съм абсолютно с вас, защото тук вече има и енергийна връзка. Защо почнаха да ни липсват по време на COVID, всички се затвориха вкъщи и после някак се започна интернет, а тези презентации започнаха да ни липсват. Ето и Нели, и това скоро в Пловдив говорим си и казва, знаеш как съм се домъчняла ми за нашите презентации, айде, решаваме и почваме един старт и сега всяка сряда вече това ще е тук в Казанлък. И има много методи тези хора да чуят за тези, сега с Нели точно това говорихме, да чуят за тези продукти, защото за мен един продукт, примерно с плацента, плацента ползва Виктория Бекъм. Нейният продукт е с няколко нули, повече от нашия. Значи това, което имаме ние в ръцете си, аз не съм спряла да ползвам тонален крем и всеки, който ме види, казва, ти се подмладяваш, лицето ти е много хубаво, лицето ти е много хубаво. Продуктът, който ползвам е ето този тонален крем, който първо ти уравнява тена на лицето, второ ти е като защитен крем. Просто невероятен крем и тонален крем на едно с кордицепс, изключително много. Значи, разликата от всички други козметични препарати и нашите са това, че един продукт има много ефекти. И един продукт действа и вътрешно. Докато козметиката, която купуваме от магазините, се намазваш, тя действа външно. А тук, кордицепс, само си замислете тази билка, значи в фирмите, които продават кордицепс, това е един серум с кордицепс, фирмите, които продават продукт с кордицепс, искам да ви кажа, че струват над 100 евро. Няма такъв продукт, който е на достъпна цена, а билката кордицепс, това е нещо уникално. И всички ни продукти са такива, не само от тази. Аз гледам в момента и този Ботолукс. И това е примерно нещо, което ако искаш сега веднага да изглеждаш без бръчки, да изглеждаш добре, отиваш на някакъв прием или на гости. Просто имаше даже в TikTok ли гледах, в Instagram ли гледах, слагат тук на пръста от този Ботолукс, тък, 5 пъти. Хем пръста е сериозни бръчки, нали? То не е на лицето малката бръчка и тук и за минути изчезва. Да, и аз редовно правя такива клипове демонстрации. Искам да разкажа няколко думички за това мляко. Това мляко просто ми е любимо. Това е мляко от маслина и няма човек, който да е пробвал как, значи ръцете ти миришат просто цял ден на и са меки, невероятен. Да отворим един да го Да, отворим. Добре. Аз много му харесвам този продукт. Трябваше да намажем ръцете с него. Но разликата, пак казваме, това, че един продукт е за много неща. В него има комбинация от билки. Не е само тази билка, то е комбинация и така са направени всички продукти, че действат на вътрешно ниво. Докато всички други си действат, нали, намажеш си. Това е много хубаво, защото всички проблеми първо почват на енергийно ниво, постоянно физическо, това работи комплексно. В потвърждение на това, само да покажа тук на хората, вижте, на всички наши продукти има и знака ОМ. Да, много. Знака ОМ. Да, ето вижте го, което означава, че наистина продуктите. Човек, който да е пробвал продукти, да каже не важа. Значи, когато почва... Покажа, сега ще отворя, ще ви дам. На мен също този... Аз още един недостатък искам да кажа за нашите продукти, че са много икономични. Това като за нас, като търговци, значи това мляко за тяло се ползва минимум 6 месеца. Интимният гел и той 6 месеца. Маската за коса повече от 6 месеца. Маската за коса, да. 2 пъти седмично да я слагаш. Така. Ето ти така. Наистина съм И ще много. ви кажете как се ръцете и как ви миришат. Просто той е маслина, тя не мирише на нещо, обаче усещането е невероятно. Да, направо като на един на хубав парфюм, но не на трапче. Айде на вас после. Да. Супер. И всеки един от продуктите, значи когато започвахме преди 12 години, първите продукти, с които започнахме, бяха този мастер-клас, тази процедура от 3 продукта, пилинг, сол и крем.
И нямаше човек, който да се докосне до тази процедура и да не я хареса и да не иска да я купи. И следващите продукти, които имахме първите 6 месеца, това бяха ето тези. Тези активно работихме с тези пластири, които каквото и да те заболи, ако имаш настивка, можеш да слагаш на наслед. Ако имаш главоболие, слагаш на тук на... Ако имаш високо кръвно на пулсиращи точки. Значи такива резултати има с тези пластири. Това е трансдермална терапия. Нещо, което работят. Може ли да разкажете вашия резултат с Аз съм взела за какво ли не ли знае. Не ли боли ме врата, тя ми дава кръста, гръбнака, изтинала съм краката навсякъде, тя се знае точно от кои, каза ми къде, как да си ги залепя. И то като се залепи след 2-3 часа вече има облегчение. Следващия ден са като чисто ново. Наистина много работят. Точно. Просто който ги е ползвал, знае, че и също не е както каза, нашите продукти ползват се много време. Тук има 5 лепинки, които можеш да ги ползваш един месец, може да ги ползваш за 2. Скоро имах една дама, отиваме на гости и не се познаваме с цялата аудитория и едната от дамите почва да разказва, нали, някой го заболя главата и каза, сега ще дам нещо уникално. И аз очаквам да видя уникалното нещо и тя вади тези пластири. Обаче знаете ли на колко такива парченца са нарязани? Направо, викам, колко време ползваш? Оле, това съм купила преди 3 месеца и е такова малко парченце, сложи го тук отзад на врата и след 10 минути ще казва, мина ми главата. Да. Просто е невероятно. И тя главата им е много успокояваш. Да, точно. Трансдермална терапия. Искам и аз да споделя нещо горещо от неделя, понеже аз благодарение на TND 12 години много рядко боледувам или пък ако нещо ме нападне, така за един ден и вече съм готова. И съответно нямаме лекарства в къщи, защото нали, за всяко едно нещо ползвам добавка или лепенките. И в събота почна, пък глава не ме е боляла, даже се чудя някои жени как казват, че този човек не трябва да се чуди, защото му идва до главата, нали, как ги болят главите. И нямам нито аналгин, имах стамилин аспирин, като ходя на народни танци, нали, заради мускулната треска от време на време. И главата много ме заболя. Гледам, аз нямам аналгин. И мъча се, пия вода. Обаче кой да се сети, нали, ви като дойде, че ще ви кажа лепенките. В един момент се усещам, че аз имам лепенки. И започнах и се налепих, тук се налепих, отзад на врата, както каза Нели, даже сложих и тук на синусите. Ти така си ходиш през нея, да. И тук си ходя, нали, аз не се притеснявам по този начин, доста хора като ме питат Но наистина успокои ме това главоболие, което ме мъчеше. С тях в рамките на 1 час вече го нямаш. Уникално, откъдето да ги погледнеш са уникални, понеже не да ме покани да разказвам за акциите, аз тръгнах да разказвам за продуктите. Няма нищо, така по-добре. Това ми е просто любимата тема, продукта. Ма те са страхотни, аз съм пила чаеве, нали, женско здраво, за пречистване, ама като казвам работят, наистина работят. Наистина става чудо с теб. Супер. И за економични могат да се режат зависимо от гнездо при болката. Супер, така е. Вие потвърждавате това, което аз говоря. Моята внучка беше на 4 годинки, когато започнахме да промотираме тази продукция. И мисля, че 4-5 годинки беше, 1 година след като бяхме отворили. Правим една презентация за продуктите и разказва Елена Сичкова. Това е един голям специалист, който ще идва другия месец в България. Аз ви каня да дойдете, защото това, което ще го чуете от нея, тя не говори само за продукта, тя говори въобще. Кое време, кои билки, кои продукти, има си такива сезонни моменти, когато трябва да знаеш кой чай да пиеш, кой продукт да ползваш. И Елена разказва за продуктите и изнасяме се в другата зала да се почерпим, имахме кетеринг, почерпка и гледам, слушам, че някой говори в залата и аз отивам в залата за презентация и гледам, внучка ми скачила на един стол и почва. Това е Луни. Така и почва да разказва. Нейна приятелка седи така на стола и тя я слуша. И аз гледам и казвам, Ники, какво правиш? Права презентация, права. Аз го харесвам, това ми е любимия продукт. И почва за чайна, за това. И казвам, аз тогава си дадах сметка къде съм тръгнала. Значи, ако едно дете
може да ти прави бизнеса, да ти разказва за продукта, да ти промотира. Тя до сега просто няма нещо, което да ни е любимо. Та пастите за зъбите, серията, младежката серия, непрекъснато, нали, компанията ни обновява непрекъснато асортимента, докато много фирми има, които на годината валят един-два продукта. Нашата фирма почти всеки месец имаме нов продукт. Просто нямам думи как да изкажа благодарните клиенти, които за това време сме имали благодарни клиенти, и действително всеки един продукт няма равен на себе си. Значи, когато преди години, когато излезе този продукт, промотираха ни в Румъния. И знаете ли какъв тест направиха в Румъния? Това е средство за миене на съдове. И когато ни показаха, ако миеш съдовете си с обикновените средства, които се продават, няма да казвам имена, да не правя реклама, които се продават по магазините, казва, това съдържа толкова много вредни вещества, че могат да убият кон. Нали, просто, и ако миеш с уния препарати, 40 пъти трябва да изплакнеш чинията. Кажете, коя от домакините има време 40 пъти да плакне чинията? Особено с тези ръце сега. Особено, да. А този продукт е абсолютно натурален, няма нито един парабен в него. И теста, който го направиха, когато ни го презентираха в Букурещ, беше 2 чаши с вода, слагат веро, което от магазина купили, слагат от този препарат и казва, има ли някой, който иска да пие от оня? Никой не иска да пие, а този почнаха, даже имахме резултат в Благоевград ли беше, къде разказваха, вика, болеше ма стомаха и си пинах от това 2-3 пъти пие и ми мина стомаха. А ние за стомах препоръчваме алонита, нали, там е антибактерия и така нататък. Този препарат е също антибактериален, разрежда се 7 в 1, може да го ползваш. Аз, откакто е излезнал на пазара, никъде не съм била с нещо друго, освен този препарат за миене на съдове, и той е от еко серията, и закупката на всеки един такъв препарат се включваш в една мисия, която примерно се помага на деца, прави се едни, тази година, миналата година, правихме засаждане на дървета. Това е съвсем така една много сериозна такава кампания, която прави компанията. Всеки един, който купува този препарат, нали, се едно е посадил едно дърво. А когато правим засаждане на дървета, специално не ще го покани, защото е много прекрасно, е просто. И мога да кажа, че сме единствената фирма в България, която прави толкова много. Миналата година бяхме над 150 човека, когато правихме засаждането на дървета с фанелки, с шапки, с кмета на селото на посрещна уникално. На различни места сме си съдили дървета и много ценно е, за всеки е ценно да можеш да посадиш едно дърво. Нали? Това е също много важно, и този препарат заедно с кърпите, а кърпите са вълшебни. Значи този препарат е на допълнителна промоция. Кърпите са на допълнителна промоция. Един продукт е на 10%. Славейка ми направи такива хубави брошурки ни разпечатали току-що. Ето, всички кърпи са на промоция. Значи тази промоция, която има, е допълнителна към всички акции, които предлагат компанията. Четките за зъби пък са нещо феноменално. Значи имаме резултати с хора, които ползват четки за зъби, спряха да ходят на почистване на зъбите от зъбен камък. Аз съм една приятелка, като отида при моя зъболекар, той преди ходих често. И каза, сега като отида ми каза, ти какво правиш бе, жена, ти нямаш зъбен камък. А пастите са феномен. Значи тази паста е с океански перли, тази паста е една от любимите ми, с бамбук, нещо уникално. И когато видите този тест за 1 минута се прави, да видите какво нещо поглъщаме, когато ползваме паста за зъби, откупена от аптеката. И винаги на нашите презентации, какво ползва паста за зъби тянте, много рецепти имате. И после следващия ми въпрос е сега в Македония, последно ви разказвам как съм ги питала цялата зала и дигат ръце много хора. И казвам, а кой след като е купил паста за зъби тянте, отиде в аптеката и следващия месец или там след 3 месеца си купи паста за зъби от аптеката. Нито една ръка. И ги питам, защо? Ма как ще си купа това е нещо уникално и знаеш, поне че поглъщаш нещо, което не е вредно. Докато другите пасти, значи тя не е ли сигурно няма паста за зъби от магазина. Ами ще направим на следващата презентация. На следващата презентация тя ще ми обещае, че ще направим. Просто си в шок какво се случва. Какво си правил до сега? Как до сега не съм знаел, че има такава паста за зъби.
И действително много резултати с паста за зъби. Кърпите пък са нещо уникално. С кърпите пак ние правим на демонстрация как можеш да си бършиш стъклата без никакъв препарат. Те, как да кажа, след да ползваш препарат, те правят това, което прави препарат. Без да ползваш препарат и ти спестява много пари. Може да гледате клипчетата ми в Фейсбук. Аз даже утре. Ние с много клипчета направих. Утре ще правя клипчета тук на вратата пак, нали? Кърпата е на промоция. Ние благодарим редовно държи в течение. Точно. Даден напомни. А за тази паста за зъби тя е много специална. Това е една от скъпите пасти за зъби на Тианде, Продентал. Тази паста за зъби просто може да реши проблем с паротит. Една колежка от Чехия в момента прави ежемесечен оборот между 3 и 5 милиона. Ежемесечен. Всеки месец 3-5 милиона клиенти купуват продукти на Тианде благодарението на това. Нейният мъж е с проблеми с пародонтоза, почват да му се клацат зъбите, да му препоръчват там разни импланти и така нататък. И тя разбира за пастата за зъби, започва да му дава да ползва. 1-2-3 месеца ползва. Резултатът е шокиращ. Тя има много последователи във Фейсбук, почва да споделя, казва Фейсбук букна. Всички започнаха да искат да ползват тази паста за зъби и от 5000 човека, много от тях купиха паста за зъби и след това в момента тя има хилядни, може би 20-30 хиляди потребители, благодарение на един резултат публикуван във Фейсбук. Паста за зъби Тианде и тогава почват да й пишат, оттам почва другите да пишат, на другите и става една. Хубавото е, че компанията работи точно по тази партньорска програма от сърце на сърце, от ръка на ръка. Препоръчва се по този начин, примерно, как всеки, който се е закупил продукти и започне да ги препоръчва, компанията го благославя с една дума, започва да му дава продукти подаръци. Значи, защото ти си купил и препоръчваш на хората около тебе, започва да се създава една мрежа от стокооборот и благодарение на тази мрежа компанията започва, според това колко си направил, компанията започва да ти връща допълнителни доходи за това, че просто правиш нещо, въпреки че това е продукция, която се ползва всеки ден от всеки човек, всеки може да я препоръчва, но аз не знам така много фирми, които, примерно, аз препоръчвам много често книга, която съм прочела и ми харесва, препоръчваме на 100 човека. Но нито една книжарница сега не ме е намерила да ми каже, слушай, дай да ти дадем една книга подарък, за това да препоръчваш. Или препоръчваш добър ресторант, но компанията е намерила такава партньорска програма на хората, които препоръчват да ги радва с такива допълнителни. Не ли ни радва много? Със сигурност. Да. Със сигурност аз много се радвам, че съм при мен и много се радвам, че съм при вас. И съм сигурна, че всяка сряда вие ще водите клиенти, които ще искат да чуят за тази продукция, защото няма човек, който да я чуе и да каже, мен това не ми е много, аз това не го искам, защото така или иначе той ползва. Паста за зъби се ползва всеки дом. Вече няма искам или не искам, мога или не мога, паста за зъби е задължително. Шампуан, кое семейство няма шампуан? Кое семейство няма веро за миене на съдове? И когато покажеш разликата между това, с което миеш и това, което има Тианде, значи разликата е шок. И ако до сега си нямал тази информация, от тук нататък, това не е твоя грешка, а от тук нататък вече имаш информацията и твоя си е задачата какво ще ползваш. Аз винаги казвам, това не е твоя вина, но сега в момента си получил тази информация, така че това, което искам така да ви пожелая, да е един прекрасен завършек на месец март. Аз още пак казвам, много се радвам, че съм тук, много се радвам, че вие сте хората, които първи научавате за тези промоции, които сега започват от утрешния ден започват. И много се радвам, че Нели е един човек, който обгрижва своите клиенти. Ето сега много неща ми разказахте за нея. И винаги ще поддържам и знам точно, че този град ще се развива, този офис ще бъде пълен. Този офис ще се увеличава, ще вземем по-голям, нали? Да. Така че тя вече има план. И много ви се радвам на вас и ви благодаря, че сте отделили своето време да бъдете тук сред нас. Беше ми приятно, много съм щастлива, че съм тук. И аз благодаря Нели. Нели е един такъв човек, който аз, когато промотирах нейното идване,
Тя е човек, който винаги ни зарежда с положителна енергия, знае много за продуктите и човек, който всяка една от нас е добре да го познава и да се зареди с неговата енергия. Благодаря, Нели. И наистина е човек с главно Ч. Благодарение на Нели, аз съм си добър човек. Знаете, аз не искам да го захвалям, но си е така, трябва да захвалям. Но благодарение на Нели аз усъвършенствах моята доброта. Благодарение на Нели аз се научих на благотворителност. А това Нели просто в момента говоря и настръхвам, защото тя пък ще се разплаче. Но просто сърцето ѝ е много голямо, много чисто и винаги иска на всички да помогне и има такива кампании. И ние сме се на точното място, защото пък компания ТНД точно и тя се включва и ни дава възможност да помагаме на други хора. Как се струва човек да прави... Един път съм взела решение преди 12 години и сега всеки ден получавам тези благословия, които сега получих от Нели. Просто се струва човек да живее, ако има тази информация, ако я споделя с хората. Просто всички имаме тази възможност да бъдем добри, да радваме хората. Компанията ни е дала продукция, с която можем да се гордеем и можем действително да радваме. Благодаря ти. Казах ви, че ще има томбола, обаче аз реших на всички, понеже бях много дни, по една маска от нашите мулажни маски. Благодаря ти. На това каквато се падне. Обаче тук пък за младите специално тази с бамбуков въглед, черна маска. Да. Да. И нали, добре ще е, като си направите маска, да си направите и снимка. И да я споделите в социалните мрежи, защото много хора. Знаете ли как се правят маските? Аз само казахме 45 най-максимум час. Не искам да ви отделям много време, но първо за тези от вас, които... Знаете ли как се ползват тези маски? Мулажни с мокра кърпичка. Да. Добре. Добре. Значи другия път може да направим демонстрация. И искам... Като неща с паста. Да, и с пастата по една демонстрация. И Нели като каза на нов продукт, аз на този нов продукт утре ще правя клип. Днеска просто не ми остана време. Колко красиво ще е. Да, той е най-новия ни продукт на тези камери. Ние тук обаче, да ви кажа, в телевизионно студио няма толкова камери. Предаваме от много места на живо. Това е продукта ни с златен женшен и челно млечице. Знаете за челното млечице, много хора го знаят. За женшена знаете, корена на живота, билката на живота. Само ще ви кажа 5 неща, минимум, за които той помага. Говорихме за чайовете, за женско здраве. Много добър при женско здраве. Всеки един аспект на женското здраве. Също и при постклимактеричен период. Мъжко здраве, проблеми с простатата и изцяло мъжко здраве. Защита от вируси. Много добре влияе на кръвоносната система. Да, има си едни изключения, в които не трябва да се ползва. И петото нещо, те толкова много бяха, че аз петото в момента го забравих, но утре ще ви го кажа на клипа, така че не следете в социалните мрежи. Нека да благодарим още веднъж за възможността. Аз благодаря и на вас, че бяхте с нас тази вечер. Едно ново начало започваме. Новото начало винаги е така. И нека с Нели, както ни пожела, да напълним този сервизен център. Така винаги да има, да дадем възможност на хора, които искат да ползват билкови продукти и нещо по-различно, да ги запознаеме, защото на нас това ни е мисията. Моята мисия в момента, в който с лепенките. Лепенките бяха първото нещо, с което аз започнах ТНД, защото ги тествах на баща ми. Той каза, че действа, защото мен нищо не ме болеше тогава. И аз започнах да ги препоръчвам.
Но моята мисия е максимален брой жени да научат дамските превръзки. Защото когато една жена е в добро здраве, женското е здраве с добра енергия, тогава и семейството е здраво. Тогава тя спокойно може да се грижи за мъжа си, спокойно може да се грижи за децата си, да бъде пълноценна жена. И моята мисия е всички жени. И както казвам, някой казва, аз нямам проблем. Да, философията на китайската медицина е профилактиката. Нещо, от което ние, българите, много сме така сме отвикнали от профилактиката. И винаги, нали, това е моята мисия. Здравето на българската жена и не е само. Така че благодаря ви още веднъж и до нови срещи. А новите акции от утре вече са, има в комплекс 20 с 10% всеки един продукт от утре и който желае, нали, може пък в момента да се закупи определени продукти. Да. Я чакай, дай да върнеш. Спря ли го? Не. Да видя кой е тук. Да обърнем камерата. Как се... Чакай, че аз не мога да видя при включване на камера. Нали? Тук беше. Да. Интересно ли ви беше малките момичета? Айде, почвайте, правите се по един тикток. Тианде с това и виж как клипчетата. И тук имате продукти. Добре, може. Да, и се изкарвате парички. Над 16 години може да се направи регистрация. Аз това говорих на Габито да ти направим профил. Миме, здрасти. Да направим профил. Благодаря, благодаря, благодаря. Още един. Плами. Така че вижте тук нашите инфлуенсърки. Ето. Започват и те с тиктока. И на нея. Вие нали знаете как се прави втори тикток? Да, бе. На вас ще ви обясня как се прави. Благодаря, тетка, чао. До утре, чао. От Германия благодарим за хубавата презентация. Накарахте ме да се отворя маслото с маслина. Утре на обяд съм тук. Кърпата за съпруга ми. Добре. Да, кърпите, да знаете сега и тук за всички в лайфа да ви кажа, че кърпите са за... Вие няма да търкате с кърпите. Мъжете ви ще търкат. Хайде, чао. Чао на всички, благодаря. Пише, че е душ гел, нали? Да. Само крем за ръце или какво? Крема за тяло, да, а това е душ гел. Чао, чао, Ленка. Не е това, което пробваме. Не. Аз малко направих минаме. Да, то успокоява, то от солите. Не, аз съм ги ползвала солите, то давна беше. И не съм имала проблем, пак сега се спещи. Ама не, то червеното е от това. Нали, то преди 10 години, нали, организма се мини. Аз ще видам да си взема. Да, добре. И много е добре да се възползваме от тия. Той е експерт. Верото. Как се казва? Славейка ще каже. Ох, тя не иска да я казвам тук това. Не, тук да ни я чува. Отиди, тя ще го каже, аз ще се изместя. Мирка, здрасти, мерси. Благодаря на всички. Доника, благодаря. Пери, благодаря ти за харесването на лайфа. Аз ви желая хубава вечер. Благодаря, Пери. И до скоро ще се видим. Утре сутринта ме очаквайте пак на лайв. Благодаря, Диди. Благодаря ти. Хубава вечер. Сега с госпожа Нели Павлова да се видим. Чао, хубава вечер. Аз и тук хората да обърна и на тях внимание. Благодаря. Много хубава презентация, браво.